Здравейте на всички, решили да започнат деня си с нас. Това са вашите минути посветени на здравето. Предаването е Пулс, а аз съм Гергана Добрева. Днес ще говорим за татуировките, за рисковете от тях и за най-новите методи за отстраняването им. Преди това вижте хрониката на здравните новини от изминалата седмица. Имот, собственост на университетска многопрофилна болница за активно лечение Александровска, може да бъде продаден. Това реши кабинета на редовното си седмично заседание. Имотът е с отпаднала необходимост за лечебното заведение и генерира само разходи, съобщава правителственият пресцентър. Болницата е търговско дружество с 100% държавно участие в капитала, като правата на държавата в него се упражняват от министъра на здравеопазването. Обособената част от лечебното заведение представлява поземлен имот, който се намира в район Витоша, на улица Лунна Папрат, номер 22. Той е с площ от 2010 квадратни метра. В него влиза и двоетажна сграда, която е разположена на 214 квадратни метра. Паричният ресурс, получен от продажбата на имота, ще остане в лечебното заведение и ще се използва за инвестиции, пряко свързани с предмета му на дейност или на удовлетворяване интересите на кредиторите. Правителството прие националната програма за подобряване качеството на атмосферния въздух за периода 2018-2024 година. Това съобщи екоминистърът Нено Димов. В нея се определят основните замърсители – битовото отопление и автомобилния транспорт. Увеличават се и парите за борбата с мръсния въздух, като сумите достигат 700 милиона лева. Със средствата ще бъдат подпомогнати общините за изпълнението на техните програми за качество на въздуха. По думите му, през следващите 4 години това ще е чувствителна подкрепа за общините за справяне с проблема с замърсяването на въздуха. Нено Димов информира, че 9 от общините, които са в наказателна процедура, са постигнали нормите за 2018 година за чистота на въздуха, като броят им спрямо 2017 е с 3 повече. Североизточният регион на България покрива напълно изискванията на Закона за атмосферния въздух и наказателните мерки са свалени. Общини като Бургас и София също намаляват своето замърсяване за последните 7 години. Според министър Димов остават проблемите с най-замърсените градове, като Видин и Горна Оряховица. Министерският съвет одобри новата формула за ТЕЛК. Така границата за сумиране на заболявания пада от 80% до 50%. За поправките настояваха хората с увреждания, защото сегашните правила ощетяват пациентите. Именно за това всички, които са получили ТЕЛК по досегашната наредба, която влезе в сила от 3 август 2018 година, ще могат да подадат заявление за преосвидетелстване. В момента, ако заболяванията могат да се сумират, ако основното носи поне 80% намалена работоспособност, а съпътстващите поне 50%, крайният процент в ТЕЛК се увеличава. С приятите поправки обаче това ще се случва при поне 2 заболявания с над 50% инвалидност. Промяната е резултат от анализа на Министерството на здравеопазването на действащата наредба, която бе приета през август 2018. Той показа, че има ощетени пациенти, сред които и деца. И за това е необходимо допълнително прецизиране на текстовете при определяне на крайния процент, трайна намалена работоспособност, вид и степен на увреждане. Друг проблем, който се решава с редакциите, е липсата на проследимост, прозрачност и ефективен контрол по отношение на вписаните в експертното решение заболявания. В момента те се представят описателно, без да се вписва кодът за конкретното заболяване съгласно Международната класификация на болестите. 10 ревизия. От тук нататък обаче именно той ще фигурира в документите. Това ще гарантира значително по-голяма прецизност в работата на ТЕЛК и НЕЛК комисиите. Увеличава се социалната пенсия за старост с 7 лева и 14 стотинки. Това предвижда приетото от правителството постановление за определяне на размера на този вид пенсия. Така от 1 юли пенсията на най-бедните става 132 лева и 74 стотинки. Увеличението ще обхване 136 500 души. До момента те получаваха социална пенсия за старост в размер на 125 лева и 58 стотинки. Право на нея имат хората, навършили 70
70 години, с доход на член от семейството под гарантирания минимум, който за тази година е 75 лева. Заедно с социалната пенсия ще се увеличат и другите видове пенсии, които не са свързани с полагане на труд, както и добавката за ветераните от войните, която е равна на социалната пенсия за старост. От 1 юли минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст ще бъде 219 лева и 43 стотинки. Таванът на пенсиите също ще се повиши от сегашните 910 лева на 1200 лева. От сегашните 65 000 пенсионери, които са ограничени от съществуващия таван, 41 000 се очаква да получат отпуснатия размер на пенсията и само малко над 23 000 ще бъдат ограничени и от новия по-висок таван, който влиза в сила от 1 юли тази година, припомни министър Бисер Петков. Поканила съм в студиото един от най-добрите дерматолози, който блестящо се справя с премахването на тато си. Защото както расте броя на онези, които си поставят татуировки, така се увеличават и тези, които искат да премахнат вече направена такава. Казвам добро утро на доктор Емил Бардаров. Благодаря ви, докторе, че отделихте от времето си, за да дойдете за този разговор. Добро утро и от мен и на вашите зрители. Нека да започнем първо малко с статистика. Отмина ли модата на татусите, докторе? Напротив, тя в момента, според мен, си е в разгара. А иначе тя е една доста древна техника, нали, може би като изкуство да кажем, но първите данни са от преди 5300 години. Има сведения за татуиране, т.е. поставяш някакъв пигмент дълбоко в кожата, в дермата. И в миналото той има малко по-друга роля. Нали, тогава се символизира някаква религия, за защита е било до голяма степен, за предпазване от всякакви влияния външни. А докато в годините полека-лека става все повече изкуство, все повече мода, особено сега и до голяма степен в момента и подражание. И всъщност броя на хората непрекъснато нараства, като по статистика в момента в Съединените щати, примерно във възрастта между 18 и 29 години, близо 50% от хората имат татуировки. Като предимно обаче момчетата малко превалират, но все повече и доста момичета имат такива татуировки. Само, че не липсват и онези, които искат да отстранят вече направена татуировка, нали така? О, да. Това е доста така, напоследък все по-актуално става, защото в годините много пъти човек прави татуировки под въздействие на приятели, дали мода, дали изписва разни имена, които обаче с времето нещата се променят. Много от тях са даже грозни и желанието нараства, като и всяка такава процедура за татуиране има някакви рискове, но може би така най-изразения страничен или нежелан ефект е когато вече се разкайва за това, че си я направил. Това може би е водещия такъв нежелан ефект. Написал си с името на някоя любима жена, примерно, пък се окаже, да, че след това е друга. И това е нещо, което е динамично, нали? И сега е така, след някоя година ще е различно. Така че това не е много добър подход за татуиране. Да, доктора, искам да си поговорим обаче за страничните, за вредните влияния на татусите. Вие сте дерматолог. Може да кажете... Какво сте виждали във вашата практика като странична реакция като на татуировката? Като странична реакция. Основното, което в България, защото по света има много описани странични ефекти, защото те в различните държави процентът на тези нежелани ефекти варира от 2 до към 5% от татуираните. В България предимно това, което аз съм виждал, по мнение на колеги, на първо место са белези. Много пъти, защото има хора, които са склонни да правят белези. И все пак татуирането си е вид травма, която провокира образуването на такива хипертрофични белези или келоиди. Другото, което е много пъти, така, може би следствие не е правилна грижа в домашни условия след татуирането или замърсяване по време на татуирането. Нали, освен тези обичайни неща, които се случват, нали, леко зачервяване, подуване, кръвоизлив, кори, много пъти се наслагва и някаква инфекция.
Това е следствие на лоша хигиена, да кажем. Дали е по време направено и след това. Но другото, което така доста често се случват и алергични реакции, много често към самите буи, с които се правят татуировките. Като тук трябва да кажем, че имаме нали, татуировки, които са трайни, но има такива, каквито са времени, тези особено популярните с кана, червена кана или с черна кана. Чите ли доктора дават странични ефекти? Смисъл всички, и при трайните, и при не, тези времените, да. Също имаме странични ефекти, нали, както типа на алергичните реакции. Също доста често обаче в България се наблюдават и случаи с обрив от типа на така начините татогрануломи или грануломатозна реакция към самия пигмент. И това нещо е много често, особено при червения цвят, защото знаете, татуировките ги делиме на две групи. Едните са така наречените аматьорски, където обикновено цвета е черен на тъмносин. Обаче при професионални татуировки, вече така, тъй като става вид изкуство, и се карат много цветове. И всъщност един от цветовете, които най-много прави проблеми, е червения цвят, поради състава на багрилата. И всъщност интересното е, че най-често татогрануломи се наблюдават именно към този червен цвят. И нещо, което е много интересно, защото много пъти пациент може си, или клиент си е направил една татуировка с червен цвят, минава след една-две години, прави втора татуировка червен цвят и няма проблем. Обаче на третата татуировка започва вече да се появяват такива възловидни реакции, татогрануломи, които са обикновено червени възли, силно сърбящи. И интересното е, че вече вследствие на появата на новата татуировка, къде се появили тези възли, почва да се появяват много често и такива възли на стари татуировки, където има червен цвят. Тоест реакцията на организма към багрилата. Да, тоест вследствие на известна вид сенсибилизация се образуват вече такива реакции. И аз съм имал такъв пациент, при който сърбежа беше изключително неприятен. Него не го притесняваше толкова за червените възли върху татуировката, а всъщност неприятния сърбеж. И точно подхода, който ние направихме, с лазери махнахме червения цвят, дадохме съответно лечение за татогрануломите и проблемът изчезна, обаче най-интересното е, че това не го спря да се татуира, просто почна да избягва само червения цвят. Така че моят съвет е специално да се избягва доколкото е възможно татуирането с червена боя. И другото е по отношение на бялата боя, защото много често напоследък виждам и татуиров, който е татуирано бяла боя. А пък това е проблем по отношение на премахването с лазери. Те на хората им казват, когато отидат да си направят татуировка, не се притеснявайте, правим сега красивата рисунка и с лазер много бързо там лекаря ще се справи, ще махне. Ако... Да, това е точно така. Наистина, те им казват, като с гумичка ще ти го изтрият, но реално това не е вярно. Това нещо е вярно до някъде само за нещо, което сега те първа навлиза. Те са едни специални бои, поне на мен е известно само един такъв производител в Съединените щати, където боята е в едни капсули. Татуира се както нормална татуировка, но в последствие, когато се мине с лазер, след една процедура може да изчезне някъде до около 80% от пигмента. Но това е нещо, което те първа прохожда и може би в бъдеще ще бъде така, но на този етап това не е вярно. А за повечето татуси, които се правят, много пъти те, след като бях сега на една конференция по морето и там масово се правят такива татуси. И със сигурност тези татуси не са по тази най-съвременна технология правени. Тоест имате си работа с сега съвременните, които се правят у нас, не в Америка. Не. Трудно отстраняване. Изключително трудно отстраняване и нещо, което винаги се ме пита и то е доста по-скъпо, тъй като апаратурата, която сега се използва, модерната апаратура, това са лазерни апарати с изключително така висока цена. И съответно цената на процедурата е много по-висока, отколкото е правената. Обикновено казвам, че ако цената на една татуировка примерно е хикс лева, за да го премахнете, трябва да го умножите поне по 20, за да получите евентуално
това, което трябва да инвестирате, за да я премахвате. А отделно и махането се оказа, че е доста по-болезнено, отколкото правенето. Поставането, така ли, докторе? Точно, да, така се оказва. Всички това, които мои клиенти или пациенти са пристъпали към премахване, са ми го казвали, че това е доста по-болезнено. Като, разбира се, с най-съвременните лазери, наносекундните и пикосекундните лазери, нали, болката е значително намалена, като най-малка е при пикосекундните лазери. А доктор, колко процедури трябва да се направят, за да може нали, татуировка направена тук, знаем, не сме достигнали там онези световни тенденции в правенето. Колко процедури са нужни, за да може така да изчистите хубаво кожата и да се върне в онзи предишния си вид преди татуирането? Сега, първо, зависи каква е татуировката, защото те има различни видове. Примерно към татуировките спада и така наречения перманентен грим, който приемали микроблейдинга, който правят сега. Но тъй като там първо пигмента е по-повърхностен, те по-лесно се изчистват. Тя ти има някъде между 3-4 процедури обикновено. От това говорим за перманентния грим. Отделно по-бързо се изчистват аматьорските татуировки, тъй като те нямат такава плътност на пигмента, гъстота, дълбочината е различна. Там обикновено при аматьорските биха могли да бъдат между 2 и 10-12 процедури някой път, но най-често 3-4 процедури също. При професионалните татуировки вече там е сложно, тъй като вече имаме много така голяма дълбочина, това е в дълбока дерма, плътност на пигмента, съответно боите са много по-качествени и там може да стигне някой път и до 20 процедури. Като, разбира се, когато правите с наносекунден лазер, обикновено броя на процедурите е по-голям, докато при пикосекундните лазери е наполовина като брой процедури. Но има едно нещо, което е много важно, че дори да използвате и най-модерната апаратура, не винаги бихте могли да махнете на 100% татуировката. Може да има някои остатъци, а много пъти след премахването остава като негатив на самата татуировка. Така че не винаги изчистването е на 100%. И на мен тук направо ми хрумва да посъветваме нашите зрители преди да се насочат към професионален татуист, да помислят дали няма да им хрумне след това да си махат татуировката, защото ще се окаже, че дори в ръцете на опитен дерматолог добра техника няма как да го отстрани напълно. Да, по принцип винаги би трябвало, нали, да е осъзната избора на вида татуировка или изобщо да си направиш татуировка. Но много пъти нещата, специално при правене, са много така емоционално обусловени. А и много пъти тези неща, примерно, особено в по-млада възраст, се правят импулсивно, без да се информират родители. Нали? Примерно сега на конференцията стана наистина много интересен въпрос по отношение на... Има деца, които имат трансплантации. Те са на имуносупресивна терапия. И за тях не е желателно да правят татуировки, без да са изследвани съответно нали, за хепатити, Б, С, нали, за някои по-сериозни вирусни заболявания. Обаче, както казаха колеги, някои са си направили без изобщо да информират даже родителите си за това нещо. А какви са рисковете при една такава постъпка, докторе? Ами, проблема е такъв, че тъй като в случая, речем, те са и на имуносупресивна терапия от една страна, това много по-бавно води до заздравяване на самата травма. Отделно риска от карване на външна инфекция е много по-голям, тъй като когато си на имуносупресивна на терапия, ти си много по-податлив на всякакви инфекции, което съответно би било проблем. Но много пъти нещата са импулсивни. Да. Нека обаче да си поговорим сега, понеже към финала на предаването вървим. Много искам да ви попитам, вие казахте за част от нежеланите реакции. В един предварителен разговор си говорихме и за страшни диагнози, докторе, които, слава Богу, в нас не са. Но нека да кажем и за тях. Значи броя на тези нежелани реакции са даже до някои по-тежки алергични реакции, като анафилактичен шок. Има такива описани. Слава Богу, в България няма, но в света има такива описания, но другото, което доста често така се наблюдава,
но пак казвам по световни данни, аз лично не съм наблюдавал в България, различни форми на кожен рак, примерно меланом, има описани върху татуировки, базоцеларен, спиноцеларен карцином, дерматофибросаркома, протуберанс, лимфоми има описани върху такива татуировки. Разбира се, има и някои по-доброкачествени, да кажем, хистиоцитоми, сиборейни кератози върху татуировки, милиуми. Разбира се, това не са толкова чести, но има такива описания, но съществуват. Нали? И много пъти човек си казва, бе, това на мен няма да ми се случи, докато не му се случи. Да, така е. Затова обаче пък някои, които се страхуват и от обождането, и от болката при правенето на тато си, особено при посещение в чужбина, минават към рисуваните татуировки за каната. Да, каната, да, това е много модерно и даже по морето в България. Аз имам доста пациенти, много хото ходят, нали, на екскурзии, примерно в някои държави в арабския свят, специално когато им правят тези сафарита в пустинята, примерно в Обединените арабски емирства. И почти всички жени и деца, всички са татуирани с кана. За щастие, обикновено там ги татуира с червена кана, която е по-малко рискова, тъй като там алергена е лозон. Обаче, тъй като тези татуировки са по-краткотрайни, примерно 2 до 6 седмици продължава ефекта им, много често вече се прибяга да се добавя парафинелен диамин, една съставка, която има много често в буите за коса. Тя е изключително силен алерген. Обаче по това дава каната, нали, татуировката с кана добива черен цвят и прилича на по-истинска татуировка и съответно по-дълго време съществува и вече много често добавят тази съставка, което пък увеличава риска от алергични реакции. Това е много важно, доктора, което казахте, за да алармираме към нашите зрители, които наближава лятото, може би ще се насочат към някоя екзотична дестинация, да внимават каква татуировка им слагат. Да бъдат подготвени, защото винаги на всеки може да се случи това нещо. И трябва просто да се реагира адекватно и когато се реагира адекватно, доста пъти нещата са обратими. Дайте някакъв съвет на българин в чужбина, да речем, който му правят татуировка, първата реакция алергична. Какво трябва да носи в себе си, да си вземе или... Ами обикновено лечението, което се прилага, са локални мощни кортикостероидни кремове, за предпочитане даже унгвент под формата на мас, за да може по-дълбоко да прониква и съответно някакви противоалергични лекарства, антихистамини най-общо. Е добре да има под ръка. Това, защото и всякакви други алергични реакции могат да случат в чужбина, но това е необходимо да го има. И доктора, съвсем финален въпрос. Млади хора ли идват да си махат татуировките при вас или по-възрастни, които вече картината не е толкова красива със състаряването на кожата? Ами интересното е, че обикновено са предимно млади хора, повечето, които са сбъркали обикновено в правенето. Но нещо, което е напоследък, имаме доста пациенти, е по отношение на перманентния грим, който се прави. Страшно много имат вече желание да си премахват перманентния грим. Това е едно. И искам само нещо да спомена. Когато имате перманентен грим на устните, този червен цвят, когато обаче тръгнете да го премахвате с лазер, има една такава сална реакция, че някой път следствие на опита да премахнете с лазер от червен, той може да стане черен. Ау. Това обаче е нещо, което не може да се предскаже предварително. И така и затова обикновено се прави тест, да. И затова обикновено се прави много малък тест, за да се види каква е реакцията. Така че специално за устните, колкото по-често го избягвате... Най-добре, за да не ви се отваря работа и на вас, пък и да не се разгрозяват жените, които уша с идеята за по-красиви, май получават обратният ефект. То се прави с красота и да бъдеш, да изразиш своята индивидуалност, но някой път хубаво човек да ги спести тия неща. Благодаря ви, доктор, за това участие. Пожелавам успех на всички, които идват в кабинета при вас. Наистина да успеят да си отстранят татуировките. Да им се премахват татуировките. Да. И да ви слушат. Толкова за днес. Следващата събота и неделя отново сме заедно. Прекрасен ден.